Здравейте, други гейм! Днес ще правим видео, ще ви разкажа за моя канал. Ще имаме декове. Наши кола, две места, близите. Бегли Юнайтед. Достигаме клан, че 26. За един ден го съм ден и половина, обаче имахме доста реакции, обаче и кихнахме, защото и създаваха доста проблеми. Имахме още петима на сетарена, но създаваха проблеми. Кихнаха, който му падне. Това ги кихнахме. Двител се по 92. И ще имам още. Сега ще правя една битка с моя дек. Разбира се, победителска. Едно, се по едно. Днеска ми вървеше само. Ето хилбиятка. Така. Докато гледате, аз ще ви разкажа за моя канал. Значи... Извинявам се за прекъсването, но трябваше. Така. Канал ще качвам ключата за вашето. И ако дадете идея за друго. Искам и да... Искам да се абонирате и да харесате канала. Ако ви хареса, разбира се, и втория клип. Да е неясно. Защото за втори път снимам камера. Само е. Следите и разбира се, ще е малко тъпо заради... Но нищо, тук ще ви разкажа малко за канал. Това беше още полезно просто. Това е тук имаме 3 коронки, въпреки че имаме една видео. Аз мисля, че той тук вече се отказа. Не. И все пак не го оставяме да ни направи, да ни сбие демиш на кулата. Ни разби. Не знам защо, мисля, че трябваше да го оставя, за да се покефи малко. Диабло 2. Ако гледаш този клип, съжалявам за победата. Ти беше доста добър съперник. Съветвам те да си качиш картите на по-висок левел. Така ще качиш ти по-висок ниво. Това беше от мен. Не забравяйте да харесате. И разбира се, тук в клана се правят доста донейти. Всеки донейт, това са специално. Има с 637, 655. Аз разбира съм с 659. Донейтват се доста карти. Каквото искате донейтвам. Това е. Довиждане от